3,5 пъти са се увеличили бройките автохтонни породи в Калоферско. Овце, кози, говеда и коне, откакто Румен Стоянов е председател на Асоциацията на развъдчиците на автохтонни породи. Ще рече от 6 години насам. Това е неговата справка преди поредния 11-ти събор на местните български породи край Калофер през септември. Основно под контрол са дъбенската и средностаропланинската овца, както и калоферската дългокосместа коза. Увеличените им бройки са в обратна пропорция на 90 милиона овце, изчезнали в прехода. Но отглеждането на местни породи в Калофер носи и конкретни проблеми, а и новини. Какви, продължава Румен Стоянов, кмет на град Калофер, в чиято родна къща се помещава асоциацията. Автохтонните породи в момента се запазват благодарение на това, че те са подпомагани. Аз казвам благодарение, наистина е така, защото хората, които ги гледат, имат стимул. Държавата подпомага и по програми си участват и в момента, нека да бъде така, хората са доволни. Но има и друг момент, който, примерно, има хора, които ищи да ни помагат, въобще да не се занимават с програми, с подпомагане от държавата или от европейски програми, а те пак ще ги гледат. Това е традиционно животновътство. Това са хора, които наистина си съжителстват с тях, обичат си ги и те няма да ги махнат никога тези животни. Говорим и за крави, говорим и за овце и така нататък. Всъщност тук са три основни във вашия район, да. Карлово и Калофер, да ги разкажем. Ами, трите основни животни, видови животни, които се гледат в нашия край, това са овце, кози също, говеда и коне. Това са, при нас най-добри, най-много от овцете, които контролираме, са дъбенска порода и средностаропланинска. Това са и под наш контрол. Има още една асоциация, която също ръководи. Значи нашите бройки доста надминаха бройката, която когато станах председател, това беше преди 6 години, 3,5 пъти се увеличиха нашите бройки. Имаме много добър така колектив, който искам да ги поздравя. Добри специалисти от цяла България. Разделили сме си районите на държавата, както трябва, всички си отговарят, отговорни са. И мисля, че това е един добър пример и за другите. Имате една прекрасна сграда. Оприличиха, както едно време традиционния поминък е минавал през бита и мисленето на хан. Благодаря ви за оценката. Това е моята родна къща. Така ли? Да. И там е управлението. Наистина там си ми офиса. То това беше едно от нещата, като че ли, които се случиха по-добри, защото предното ръководство беше в Силистра и създаваше много голямо неудобство на хората, не само от Калофер, но от целия край, да отидат до Силистра, а там няма тези видови животни. Но просто тогавашните председатели, много кадърни, много хубави момчета и двамата, няма грешка, но просто няма как да контролират нещата от там, в цяла България, пък ние сме тук на средата. И... Вие вече 6 години, май, е ли? Да, 6 години съм вече председател там. Добре, когато се събраха, то май не беше хубаво времето, така подухваше и валеше като сега през септември, да. Развъдчиците, последното събиране тук в Калоферско, нали така? Да, ние всяка година. Какво добре. Констатираха? Основно, 1, 2, 3. Значи този събор, този събор го правим вече за 11-та година, тази година ще го правим. Значи не съм имал намерение тогава нито за председател, нито за кмет, но аз обичам тези неща и... Тогава под наслов да запазим заедно българското. Не, третата година се появи наслова. Първо беше за опазване на агробиоразнообразието с господин Желев, тогава беше професор Желев на агенцията. С него направихме първия събор и оттам не съм оставил една година празна. Винаги се стараем да си го има, защото според мен има значение. И чисто икономическа изгода не само за калоферци, ами и за всички, които гледат тези видови животни. Тъй като мога да направя едно сравнение тогава, всички, които произвеждаха сирени калоферско и с по-малко бройки овце за бележети, казаха няма на кой да го продадем. Нямаха никаква реализация. Сега с двойно, дори и тройно повече животно, ние не можем да ви осигурим.